че приехте поканата да дойдете на този извънреден брифинг, но ситуацията наистина е наложителна и нещата, които ще кажем, са притеснителни. В годините се създава впечатление, че това дружество някак се седи на тъмно, но в момента, в който ние дойдохме да взехме тези длъжности, ние заявихме, че нашите действия ще бъдат прозрачни и всяка една нередност ще бъде оповестена, за да може гражданите на град Пловдив да бъдат запознати с всичко, което се е случило до момента, а и което ще се случва за напред. Има няколко притеснителни факта, има неща, които не са правени непрофесионално, а дори, как да се изразя, има съмнение, че има огромни нередности. За това ще дам думата първо на госпожа Райнова, за да ви запозная с част от проблемите в ОКТ. Здравейте от мен, уважаеми представители на медиите и колеги от Общинския съвет. От 2 седмици съм на пост директор на организация и контрол на транспорта, а преди това заемах длъжност финансов контролер в предприятието. Това, което ме изненада, за да не използвам по-гръмки думи, е начинът, по който се отчитат километрите, по които съответно се разплащат и компенсации на превозвачите. И най-лошото е, че те повечето пъти, да не кажа почти винаги, са написани на ръка. Няколко пъти оставям справки тук на няколко различни превозвача. По няколко копия са, може да вземете. Повечето пъти са на ръка, задраскват се с коректор, след това се променят цифри и числа, отново се задраскват и се променят за втори, трети, четвърти път. Впечатление прави, че на някои от превозвачите километрите са намалени, на други са надписвани за сметка на останалите, въпреки справките, които ние получаваме и от самите превозвачи. Когато тази справка дойде при мен първия път, все още бях на длъжност финансов контролер, аз отказах да разпиша такъв тип плащания. След това обаче тези всичките документи и фактури бяха качени в системата за разплащане. При повторен мой отказ, пак на всяко едно плащане има доказателства, пак може да ги видите, че аз съм отказала разплащането на тези документи. Въпреки това те са разплатени в системата и съответно тези финанси са стигнали и до самите превозвачи. Няма реално обяснение и съответно за мен тези документи не са официални. Първото, което е. Второто, което е, никой не можа да ми даде категорична оценка с отговор да, че тези стойности вътре са истина. Това много ме притеснява, защото в мен поражда съмнение, че на други плащания са извършвани по договорни отношения с Община Пловдив и Организация и контрол на транспорта с различни контрагенти по абсолютно същия начин. Има ли някаква, в смисъл те са коригирани, виждаме това, има ли някаква разлика в километри, надписват ли са, по-малко ли са, повече ли са? Става ясно, че на част от превозвачите километрите са вдигнати, така че да могат да стигнат определен процент, а на други са занижени, за да могат да паднат под определен процент. Може да ги разгледате, тези копия оставям на вас. За мен това трябва да бъде публично достояние и не мисля, че по норматив и правилен начин за изготвяне на такава справка. Ние работим по система за броене на километри GPS, системата на ИКОМ, но тези данни са написани на ръка, което за мен не е редно да бъде по този начин. На кои превозвачи? Те са 4 марки, да. Така, са вдигнати и на кои са намалени? Кого визирате? Значи на... Само секунда. Ето давам пример. За Хеброс Бус те дават
справка за изминати километри 14 700. При нас има 10 000 км разминаване и отчетени километри 23 500. Тоест това го дава общината? Това го дава общината. 10 000 км надвишаване над това, което те сами са си дали. За какъв период? Това е за месец юли. Изминалата година, само да погледна. Това бяха 3 линии, така или? Пише отгоре на те са различни номера на автобуси. И давам пример тук с Мери Транс 2017. Хората отчитат пробег 15 153 км. При нас са занижени са 14 200 км. Като пак се е зачертавано и е коригирано. Също ли за един? Всички справки са за месец юли. За юли. Точно. Добре, каква точно е била механиката на това, как да кажа, зачертаване, коригиране, разполагали ли са хората, които са правили тези действия с някакви реални цифри? Или просто са били хаотични? Разполагат с реални цифри, които се извеждат от GPS системата на ICOM, но за мен, когато има една система, която брои километри, няма как през една седмица или 2 или 5 пъти да дава различни резултати. Вие, ако имате една система, която брои километри, би следвало всеки път, когато зададете един и същи период от време, всеки път да извежда едни и същи данни. Къде всъщност е правилно? В голямата община или не, в вашето предприятие? В нашето предприятие. Да, къде? Точно. Директор ли го е правил? Това разминаване? Не, по този начин се изготвят справките всеки месец на база данните, които отчита системата, на база данните, които се пристигат при нас от самите превозвачи и съответно трябва да разпределят общинските и държавните субсидии и компенсации. Тоест всеки месец се правят тези справки по този начин? Абсолютно, да. Кога? Имате ли някаква представа? Аз съм на работа от август месец в предприятието. Системата на работа от август до момента не е променена. А знаете ли кой точно прави справка? Има екип, който е от 9 човека, който следи GPS-ите, след това има още двама контролни органа, които проверяват. След това минава и през счетоводството, и през експерта, който е на самия отдел код. След това стига до директора. Всички те трябва да положат подписа за истинността на тези данни. След това тази информация се качва в СФУК с фактури, които трябва да бъдат разплатени към превозвачите. Но тъй като аз исках някой да ми обясни защо се получава това драскане по тези листове, нямаше адекватен отговор от колегите и аз отказах да подпиша тези плащания. Но те въпреки това бяха направени. А след юли успяхте ли да проверите каква е ситуацията? Не сме и декември вече. Ситуацията по справките е една и съща до ден днешен. Тоест давате пример, да, те са постоянно на Мери Транс се занижава или на автобуси? Имаше доста промени, бяха прекратени 2 договора на превозвачи. Вече фирмите, които участват и са техни автобусите, които се движат в града, са различни от тези, които са били към юли месец, но тук имаме най-голяма база от фирми, за да можем да направим най-добро сравнение. Тоест да разбираме, че всеки си прави каквото си иска и това независимо дали някой подпише или не подпише. Плащането си минава, парите се усвояват и има назначени хора в определени институции, които са просто там проформа, така да го кажем. И това, щом е до ден днешен, е било и години назад, защото, доколкото съм запознат аз, това директора ни бе сменен доста време. Така е, да. Ясно. А при другите фирми как е? Има ли такива, да речем, в полза на Автотранс Чолаков, на повечето пъти неизпълнението са на едни и същи фирми. Те не могат да се покрият процентите на изпълнение на курсовете и при тях тенденциозно се наблюдава завишаване на километрите. Умишлено.
при другите фирми, които си покриват изпълнението на курсовете, достигат необходимите проценти, винаги има факт по-нисък процент, но винаги има занижаване на километрите, които са подадени. А и след брифинга ще ви запознаем по-отделно, по-обстоятелно с всичките данни от листовете. Тук ние ви казваме, че не искаме да крием нищо, всичко ще бъде прозрачно, така че ще запознаем всеки един от вас с нещата в по-големи детайли. Как ще се промени системата от тук на след? След встъпването на длъжност на господин Садъков, ние сме сложили контролна система GPS, проследяваща във всички автобуси, която ще даде база данни за сравнение. Все още нямаме данни от тази система, защото трябва да се извърви пълен месец, за да можем да проследим какви и в каква стойност отклонения дават различните GPS-и. Оттам вече да се изготви справка на база данните, които имаме, да се проследят данните, които са дадени назад във времето, да се пусне справка и от GPS-а, който работи в момента, и тогава вече можем да станем пред вас с точни данни, какво е разминаването, защо и на какво се дължи и какви мерки можем да вземем вече при следващото отчитане на следващите периоди. GPS нямаше ли преди? Ние имаме GPS на ИКОМ, работим в момента. Както виждате, има GPS. GPS-а показва ли данни, задраскват се и на ръка се допълват километри, които ги внасят В официално. момента сме сложили GPS на друга фирма, за да можем да проверим какво се случва. Тоест GPS-те на ИКОМ не работят ли? Напротив, работят. Напротив, работят. Сложихме нови GPS-и, за които съобщихме, че дори не ги заплаща общината. Сме се договорили с превозвача и новите GPS-и се плащат изцяло от превозвача, но по договор. Тяхният контрол е в организация контрол на транспорта, а именно в общината, и общината по никакъв начин не е натоварена финансово. Тоест, искате да сравните данните от двете системи. Абсолютно. Точно така. Искаме да направим проверка и на данните, които се изнасят до момента. И ако може да се махне човешкия фактор с коректора и химикал. Това със сигурност трябва да се случи. А колко струват на фирмите тези нови GPS? Около, ще ви излъжа в момента по паменно, казвам около, мисля, 3000 лева струва на месец, но пак ще ви кажа, ще ви излъжа, но това вече изцяло си го покриват превозвачите, а не общината. Мисля, понеже имаме кратко време. Времето не е ограничено. Сега ще дам думата и на господин Ганчев, за да може и той да ви познае с някои от проблемите в паркиране. Здравейте в мен. Когато поех предприятието, изготвих доклад за констатираните от мен нарушения. Доклада съм го изпратил на предишния заместник кмет госпожа Такова. В него са описани повечето злоупотреби, които са ставали на паркингите, в синя зона, нерегламентирани отношения между екипите и гражданите, съответно водачите на автомобили, като избягвали се заплащане на скоби, взимали са пари на ръка, като при освобождаването на скобите, те са една от проверките, която аз направих лично на едната зона. Непосредствено след минаване на екипа, минах аз, констатирах няколко автомобила, които не са заплатили зона, извиках екипа, попитах ги, защо не са сложили скоби, те не можаха да ми дадат смислено обяснение. Извиках друг екип, който да сложи скоба на определена кола и се оказа, че след един час скобата беше свалена и служителите сами са изкарали от джоба си и са заплатили тази скоба. Без водача да присъства изобщо до автомобила. При което им поисках второ обяснение, в което те признаха за това действие. Веднага съм ги освободил от работа. 4 човека от паркингите съм освободил по същата причина и тази седмица съм преместил пак от скобите екип, съм го махнал от зоната да не работи там, съм ги преместил на паркинг. Тоест затягате контрола, така ли? Затягаме контрола, компромис няма да направим абсолютно никой.
Може би е голям казус и раздаването на пропуски в специални зони, тук знаем, че има такива. Проблема, който явно не е от вчера, от доста време, раздаването на тези пропуски за домуване, които са специално там. Има непълни досиета. Има досиета, в които примерно липсва адресна регистрация, като едно от условието в наредбата е да има настоящ адрес в съответния район. Или липсва такова, или е в някакъв друг квартал, който няма никаква близост до улицата, в която искат талон, или извършват някаква търговска дейност на адреса. В момента се проверява всяко едно досие, включително и служебните абонаменти. И имат много отказани в момента, както и иззети талони, заедно с съдействието на общинска полиция. А това в определени райони ли се случва или е навсякъде? Във всички райони се случва. Значи тази проверка, която я направих, е в район Централен. Там са, може би, най-големите, така да кажа, нередности. Може би, защото е най-натоварената зона и всеки иска да паркира там. И измислят всякакви варианти. Колеги, има и последно с това ще завършиме. Има още няколко преценителни факта, които могат да създадат сериозни проблеми в организацията на движението на град Пловдив, зоните за паркиране, на предписанията на градския транспорт, маршрутите не могат да бъдат променени. Град Пловдив в момента има изтекал план, генерален план за организация на движението, което е огромен проблем за града и за звената, както е организация на контрол на транспорта, така за паркиране и пътрене, така и за други звена в общината. Направихме се труда да провериме дали предишният заместник-кмет, моят предшественик Савина Петкова, включително и Георги Стоилов, предишният директор на ОКТ, дали са уведомявали, дали има пуснати доклади, писма, че този план ще изтече, има ли са време да отреагират, да го удължат, но този срок е бил пропуснат и от 25.10 тази година генералният план е изтекал, така че това е доста притеснително и трябва да се вземат спешни мерки за това, за да може нашата работа да върви по-лесно. И това са нещата, с които искаме да ви запознаме, които мислихме, че няма как, че не търпят повече отлагане и, както сме казали, абсолютно всичко, което правиме ние, ще бъде прозрачно и ще се казва едно към едно, както и всяка нередност, която срещнеме. Ще ви уведомяваме по този начин публично, за да може да бъдат запознати пловдивчани, защото те заслужават да знаят истината. Колко време отнема приблизителното изработването един такъв и приемането на такъв генерален план за организация на движението? Приблизително отнема между 4 и 6 месеца и това е без да се пуска поръчката, защото този план не е ефтин, така че по принцип март месец е трябвало предния заместник-кмет, за да започне вече работа, да предприеме действия за неговото изготвяне, но до ден днешен такива действия не са предприяти и дори не са уведомили никой, че този план изтича. А колко време продължава един такъв план? 5 години има срок. 5 години е неговия срок, има право да се удължи, но и този срок е пропуснат. И сега като е изтекал, какви са ефектите върху транспорта на Пловдив? Ами това казах, може Пловдив да има доста проблеми, не може да се променят зоните за паркиране, не може да се променят маршрутите на рейсовете. Доста са проблемите, с които ако трябва всяка временна организация, не може да се предприеме никаква временна организация на движението в град Пловдив. Проблемите са доста и
Те как маршрутите не могат да се... Нищо не може да се променя без генерален план за организация на въоръжението. Всичко може да се счете за незаконно. Не потърсихме дали по някакъв начин Георги Стоилов и Савина Петкова са уведомявали, няма никакво... Може да са уведомявали устно, но писмено, с някаква следа, ние не намерихме такива документи. В годините многократно са взимани решения за промяна на маршрути. Да, но винаги имало действащ генерален план. Както ви казахме, на 25.10.2024 година е изтекал. Месец и малко. Колеги, това е. Благодаря за вниманието.